Здравейте! Вие сте с единствената здравна телевизия Код Хелт ТВ. С мен Маги Ангелова и рубриката Психолог у дома. Няма нужда да се контролираш, остави емоцията да си тече. Тъй твоите думи ще развълнуват и мен, защото и аз съм майка. Ако дъщеря ми е тук, ще й кажа, че се гордея, че е такова прекрасно дете. Е така осъзнато. Точно когато трябва да се събере, го прави в точния момент. Благодаря и, че е толкова разсъдлива. Благодаря и, че е толкова умна. Защото аз смятам, че и аз и баща и не сме перфектните родители, за съжаление. И ние не сме перфектни, ние сме... Но тя наистина ни обича и някакси всичко приема с някаква нейна си мъдрост, не знам. Израснала е. Силна е. И затова е благодаря, че въпреки всичко, това дете е разумно. Няма да забравя, преди много години аз и майка ми, така лятото седнахме и майка ми сподели как са били със свекърва ми на морето и тя казала: абе, мамо, тете, майка, твоята дъщеря само по концерти, мамо, беби, твоя син само по... Забележи как е говорила, колко е била малка и се разплакала. Е само по футболни мачове. Ами аз къде съм? Защо съм с вас? Аз имам нужда от тях. Mm-hmm. Това дете е имало силата да заключи цялата тая болка, да я преодолее сам самичка и въпреки всичко да се справи и да е това, което е сега в момента. Затова и благодаря, че е толкова добро и силно дете. И умно. Децата много неща разбират и усещат. И те са чувствителни към всяка една реакция или нещо, което ние възрастните решаваме да скрием от тях. Но истински не може да бъде скрито, защото децата дешифрират всички емоции и това, което се случва в душата ни. Можеш ли да се опиташ да й кажеш мила дъще? Мила дъще. Благодаря ти, че ме избра за твоя майка, душата ти. Не, сега с тебе в момента работим. Благодаря ти, че ме избра за твоя майка. Ти имаш своето място в живота. Ти имаш своето място в живота. И живота те е пожелал. И живота те е пожелал. Ние с баща ти. Ние с баща ти. Ще си затворя очите, нали може? Да. Ние с баща ти пожелахме също да те има. Пожелахме също да те има. Нас съдбата ни събра. Нас съдбата ни събра. Но да знаеш, че това, което се случи между нас, е наша лична отговорност. Но да знаеш, че това, което се случи с мен и баща ти, е наша лична отговорност. Ти нямаш общо с това. Ти нямаш общо с това. Нашата любов е била така възможна. Нашата любов е била така възможна. И е била най-доброто. И е била най-доброто. Тя не е провалена, нашата любов и връзка. Тя не е провалена, нашата любов и връзка. Просто защото се е случила. Просто защото се е случила. Ние сме били един до друг. Ние сме били един до друг. Но съдбата е предопределила друго за нас. Но съдбата е предопределила друго за нас. Най-безценният дар от тази любов. Най-безценният дар от тази любов. Си ти. Това си ти. Това си ти.
Не мога да си представиш как се чувствах, докато изречех тези думи. Коя е твоята дума, която ще назовеш това чувство? Като... леко като в транс, аз затова си затворих очите, исках да е максимално силно с истинска, понеже вече има камера, аз не мога да се отпусна на 100%. Така малко ме позамая. Като потапене. Като магия. Като магия. Да, тези думи... Истината е, че аз вярвам в това, което изричам и най-вече вярвам на теб. Благодаря ти. Знаеш ли, думите сами говорят, когато влязат в нас. Всяка дума трепти със своята енергия, своето послание. И тези думи не осъждат. Тези думи не изискват. Тези думи не са изречени сърдито през гневното ни наранено дете вътрешно. Това е, извинявай, че те прекъсвам. Тези думи сякаш поставят едно пространство на приемане и лекуване и всеки ги чувства. Ето това е нещо, което постоянно искам да работя, да говоря чрез... да спра да говоря чрез егото си, чрез сърдитото дете, чрез нарцистичното ми аз. Това е нещо, което постоянно се опитвам да отработя и някакси да стигна до едно по-нормално и по... така по-добро мое вътрешно аз. Ще ми помогнеш. Да, ще ти помогна. Безценно това да осъзнаваш, че по някой път сме в изискването на егото, друг път сме в търсенето на отвореността на сърцето, за да бъдем толерантни към болката и към другите. Всяка една част, не ли, има значение. Не може да осъждаме една за сметка на друга. А ако осъдим егото и нарцисизма или грешката ни, ние няма да можем да се изликуваме и да намерим поуката, защото осъждането блокира процеса на преработка и на виждане на истината. Ще потънем отново в битката. Тоест, ние е хубаво да преживеем всичките емоции. Нали така разбирам правилно? Да си преживеем болката, разочарованието, да си преживеем агресията, болката, гнева. Гнева, да. Защото иначе да ги преживеем, да ги назовем, да им дадем място. Да не ги правим като блокажи. Да не ги правим като блокажи, за да ги изкрием, да ги изтрием, да им се гневим, да ги заместваме с нещо, което... Добре, искам да ти задам един въпрос. Ясно е, че всеки има своите травми от детството. Да. Ти като един специалист смяташ ли, че тези, както казваш, че дефицити, защото аз винаги, когато ми говориш, ще те слушам на 100% и много внимателно. Аз наистина искам да се науча, искам да, наистина да стана с цялото сърце по-добра версия на себе си. Защото смятам, че един човек, нали, по пътя си се среща с други, искам да бъда по-добра версия на себе си, за да не наранявам хората. В момента, в който кажеш, че искаш да си по-добра версия, ти се свързваш с идеята за добрата версия в себе си. И ти си добра, както и аз и както всеки друг, в това, което е в този момент. И... Да, исках да ти кажа друг ми е въпрос. Всеки има травми от детството и дефицити. Това може ли да се излекува? Това ми е въпрос. Искам да бъдеш 100% искрен. Ние можем да се учим за себе си, защото, от това, като... което носим от миналото. Много неща можем да променим. Въпросът е да пожелаем да ги видим, за да знаем с какво да работим. Част от тази тема е свързано с любовта и нивата на любовта. Ако ние сме като възрастни в взаимоотношението на любовта като нужда, това е дефицитната любов. Тази любов, в която ние сме като малки деца, Тук мисля, че вече съм добре. И си отваряме като малки деца
нашите нужди и търсим някой отвън да ни запълни тези нужди, въпрос, като създаваме зависимост по този начин. Да, това нещо може ли да се излекува? Да не го казваме лекува. Ако напротив, някой... то си е вид вътрешно лекуваш си душата, да. Душата, да. Добре, да се трансформира, да. Защото може, за да имаш някаква зависимост от някой човек в даден период, аз веднага мога да ти кажа едно време, като бях млада, не че се съм стара, как прозвича, като бях по-малка, като сега съм млада, как може да го кажа. Сега, да, като беше по-малка. Едно време, когато бях по-малка, наистина аз имах зависимост от отношението на бившия ми мъж, примерно, защо така не направил, защо така, нали, това е безумно, това е моята неопитност. Но това е вид зависимост, това, което ти казваш. Това нещо обаче ми се случи след 5 години, след 10. Това е, значи, по това, което казваш, това е вид травма от детството ми или нещо, дефицит, който аз трябва да отработя, друг пък ще има друг дефицит. Това нещо може ли да се трансформира? Може, да. Ако ние се чувстваме обсебени и така с едно натрапливо... Не съм била обсебена, но моята неопитност е вид... Ами да, има разлика, трябва да се види границата, защото неопитността е тази, която ни кара да правим грешки, за да може да се учим от грешките. Няма как, ние не се раждаме с целият опит. Нали, ние си учим и придобиваме мъдростта през стъпките и предизвикателствата, през които преминаваме. Та, това за мен е неопитно, защото, извинявай пак, че те прекъсвам, имах наскоро един разговор с дъщерята на една моя приятелка, която прави същите неща, които аз съм правила. И това са травми ли са, дефицити ли са, неопитност ли, къде е границата. И пак казвам, това значи може да се промени. Това може да се... Разбира се, че може. А когато видим какво ни е липсвало от детството, не да останем фиксирани в тази липса, не да останем в фокуса да виним родителите, не да останем в поведението да прехвърляме тази отговорност по същият начин към някой друг заместител на родителя, партньора или много близък приятел, за да може той да стане като един вторичен образ на родителя, който в едно друго време да ни нахрани по начина, по който не сме били нахранени в ранният етап. А ние сами да започнем да храним себе си, защо някой да ни е дължен? Ако аз искам да получа нещо или да си дам нещо, защо не започна първо аз да си го давам на себе си? Защо трябва да чакам някой друг да го направи? Ако аз не го правя за себе си, това означава, че то не ми е достатъчно важно. Ако аз не го развия в себе си като умение, това означава, че аз няма как да привлека да ми се случва толкова отвън, когато аз не го притежавам вътрешно. Ако знаеш колко неща почнах да привличам, дай си ръката. Благодаря ти. Знаеш какви изненади ми се случват напоследък. Чудеса ми се случват. Когато приемем родителите ни такива, каквито са били, когато разберем, че те са направили единственото, което ми е било възможно в този момент, и че те може да са наобичали през тяхната дистанция, че те може да са ни обичали и през неспособността да изкажат думите, които сме искали като деца, че те са ни обичали през тяхната болка на обич и те несъзнателно са ни предали отпечатъци от белезите, които те носят като нараненост от тяхното минало, през тяхното детство. Нали, поколенческите модели на предаване, на любов, на привързаност, на отношения. Да разберем за този белег, ние обаче, знаеш кое е много важно? Да го приемем този белег и да се смирим пред него, т.е. да не му се гневим. И да приемем, че родителите са могли това и са си дали това. Това е тяхната среща на съдбата. Т.е. това е техният път. Това е било техният урок, един с друг или по начина, по който те са достигнали. И когато ги приемем с
както казваш ти, с техния ми дефицит, ние тогава ще започнем да лекуваме детето в нас, защото вече ние няма да сме обидени на родителите си, а когато сме обидени, ние ги изключваме по някакъв начин от потока на живота. А когато се гневим и сме обидени на родителите, ние всъщност на кого се обиждаме и се гневим? На себе си, аз съм наполовината майка ми, наполовината баща ми и двата рода за тях. Когато аз осъждам майка ми, гневя се от нея, не приемам нейните избори, всъщност аз комуникирам с тази част от мен, която е захранена от нея, с моята женска част. Гневя се на жената в мен, изисквам от жената от мен или съм обидена на нейният избор. И когато разберем тази свързаност с външния свят, през външният образ на майката и на бащата и през вътрешните ни аспекти, ние ще се дадем много сметка за това как е нужно да променим отношението към себе си, защото така ще променим и отношението навън. Тоест, най-важното е ние да обичаме нашите родители. Извода, да ги приемаме такива, каквито са. Да знаем, че те са дали, това също го осъзнах. Че са дали това, което могат. Толкова, колкото могат. Наскоро прочетах, че когато който има проблем с бащата, това е успехите, границите, бащата винаги трябва да казва истината. Нали, той е респекта, той е истината, бащата. И то е свързано с успехите и с това колко ще се развие една момиче в работата или мъж. За цели, за постижения, разгръщане на знания, за принадлежност на мястото си. Това какво ще рече принадлежност? Да принадлежиш на мястото, което си избрал. Първо ти принадлежиш в тази родителска система на майката и на баща ти и никой не може да ти отнеме това право да си в това поколение, в това семейство и поред на твоето раждане. Първото дете, второто дете. То е определено място, което ти заемаш в цялата тази система и пъзел от твоето родителско семейство. Да. Хубавото е, че каквито и дефицити да имаме, каквито и не е лошо да грешим или да имаме нещо пропуснато, защото винаги имаме всичко възможност да се поправи. Да го поправим. Това е най-хубаво. Това ми беше въпрос. Какво избираш да поправиш? И какво си пожелаваш за следващата година? Какво искаш от сърце да привлече искам в живота си? Искам от сърце да привлека любовта в живота си. Най-искрено си го казвам. И този път вече... Коя любов? Истинската качествена партньорска връзка, споделената любов между даване и получаване, балансиран. Супер. Защото аз преди, признавам се, аз наистина бях един консуматор. Всички сме били консуматори. Гледах само кариерата, бизнеса, поради една или друга причина бягах в работата си, бягах от обвързан. Няма да забравя преди години, аз си готвя нещо и съм си пуснала твои клипчета. Това е първият момент, в който... А, между другото, гледала съм само твои клипове, не знам защо съдбата ме прати. А, тук наскоро попадам и на твои колеги, но твои клипчета съм гледала така, осъзнато си ме събуждала, без да знаеш през годините. Аз съм си бягала от отвързване, категорично си го признавам. Да. Пожелавам си през новата любовта. Година любовта, истинската, споделената. А тя нали знаеш откъде тръгва? Значи, любовта към партньора тръгва от любовта към нас. И сега, като си представиш, че аз съм ти и аз стоя пред теб като Анелия, ти виждаш себе си. И гледай себе си в очите. Представяш си, че стоиш ти пред себе си. И просто гледай себе си в очите. Аз представлявам теб. И през очите влезва в дълбочината на себе си. И виж какво се случва там дълбоко. Където си ти такава, каквато си. С всички успехи и с всичко, което те е наранило.
с всичко, което си се усмихвала и с това, което те е карало да плачеш. Просто се приеми с всичкото това. И сега... Докато ми говориш, да. Какво искаш да кажеш на себе си? Скъпа ти, Анелия. Обръщаш се към себе си в диалог. Нали се опитваме да покажем на хората, на че не трябва да се страхуват от това да... Живей го този живот. Е, това искам да ви кажа. Живей го този живот, забавлявай се повече, давай си повече, постигнала си толкова много, бъди благодарна. Сега от тук нататък почни да го живееш този живот и да штракаш с пръсти. Защото работата ти е купон, е така всичко го прави за забавление. Остави се, отпусни се, забавлявай се повече, давай си повече. Обичай се повече. Хвърли това его. Прости на всички. Остави всичко зад гърба си, миналото. Добре. Може ли да кажеш благодаря на себе си? Да, мога. Значи, на 100% благодаря на себе си. Добре. Така... Не се замислям, когато ми го зададе този въпрос. Благодаря на себе си. А какво искаш да кажеш на живота? Последно време отваряме темата да говорим с живота. Знаеш ли, когато направя провокация, напишете писмо към живота, говорете на живота. Сега живота е пред теб. Какво искаш да му кажеш? И много, много се замислят хората по един различен начин. Аз не се замислям. Искам да го живея повече този живот, че го обичам. Искам да кажа на живота, че въпреки трудните моменти и всичко, което съм преживяла, съм благодарна, защото съм научила. Станала съм по-силна, по-мъдра, по-добра, по-духовна, по-човечна. И сега искам да живея в наслада, забавления. Имаш нужда да поиграеш с вътрешното си дете. Еми, не знам, искам повече, така да ми е по-лекичко вече. Да. Желая ти да има такава лекота и да... Повече наслада имам нужда от него. Това усещам. Вярваш ли в дядо Коледа? Да, вярвам, че има чудеса. Добре, чудесно. Чуваш ли коледния звънец? Че ще има магия да отворим сърцето. Да, с какво свързваш ти Коледа? Защото сега в момента даже не работи. Още повече вярвам в това. Наистина, може да е детинско, може да е... Вярвам в това, че на Коледа се случват чудеса. И аз вярвам. И обичам Коледата, защото това е наистина момент, в който семейството отваря още повече възможността да ставаме наистина отворени един към друг и да вярваме повече във възможностите си, защото Коледата за мен отключва магията в мечтите. Някак си... Аз винаги съм вярвала, така, има споделяне, има, но хубаво искам да призова всички хора, които ни гледат, да вярват наистина. Моят живот винаги се случва така като на магия. Аз много бързо материализирам, много бързо. Затова им пожелавам на Коледа наистина да мечтаят. Сега живеем в един етап, в който е малко трудно. Хората се страхуват много. Какво значи страхуват? Аз съм оплашена, аз не работя и на мене ми се случват много неща, в които за първи път се сблъскам. Аз имам 1000 отговорности. И аз минах през своята си криза, ти сама знаеш и видя. Но да пожелавам на хората да се стегнат и наистина на Коледа да се пожелават много, много хубави неща. Много... Коледата е магия. Но по принцип да вярват не само на Коледа.
и да се вгледат в себе си, да си повярват и в себе си, че винаги има някакъв път и решение, нали? Да, трудностите в живота ни винаги имат причина. Категорична съм. Да си видим поуките. Да си видим поуките, ползите, да, защото това не ни се случва. Това не се случва, както казваш, че да се събудим. Да, да се събудим. Добре, нека да бъде наистина повече състрадание и да активираме доброжелателността. Благодаря ти, че беше с мен и за нашия разговор. И ти желая тази любов и тази лекота да влезе в живота ти. Благодаря ти, Маги, за мен беше радост наистина. Благодаря. Благодаря.